Няма засада в отбора. Това да бъде преминато още една невероятна намеса на резултат. Сметна на камейката днес бяха разпоречили, че до тук. Тук в разиграването на ЦСКА Лазар Туфекчич с опит да нагласи топката на Тибо Вион. Тук обаче няколко рикошета и в крайна сметка гостите излизат напред в резултата. Лазар Туфекчич е човека, който изправя привържениците разположени в сектора за гости на крака. ЦСКА повежда. Едно добре изградено трихот на тази среща. От първата минута Шагоян, първа възможност за червените. Арменеца в наказателното поле и изстрел, който пред с Махмутович. Тази топка стига до Гърсес. Ето сега не е лоша възможност за ЦСКА. Гърсес и градата спаси Локомотив София. Имаше ли обаче намеса от Александър Любенов. Очевидно имало докосване от стражата, и като решението е зъглов удар. Едно от малкото подобни разигравания, които за червените минаха. Илия Димитров успя да владее. Илия Димитров! Изстрела му обаче е неточен. Няма да доведе до желания резултат за червените. Вион с подаване! Тази топка среща градата. И този изстрел е неточен. Тук Карясо за Турицов. Добро овладяване на Иван Турицов. Намери начин и да центрира Джонатан. Фресон Вион Линсет след това. Топката стига до Маурисио Грасес, който е в наказателното поле. Възможност за ЦСКА! Изстрел на Бисмарк Чарлз. И спасяване на Александър Любенов. Нидерландецът в недостатъчно добро състояние, за да започне от първата минута двобоя. Първи съдийски сигнал. Босат, аз който попада на главата на Петър Босанчич. Живко Атанасов сега се намеси. Тук пък възможност след рикошет за ЦСКА. Спасяване на Георги Георгиев. Сюга на зон за Маурисио Гарсес. Не е лошо подаването на зон към Гарсес, гръб към противниковата врата, успява да подаде към Тибо Вион. Той може да завършва и го прави. Коварно изпълнение от Тибо Вион. Точен изстрел. Преди това ЦСКА атакува от дясно чрез Иван Турицов. Златев пък се е върнал, за да покрие зоната на Дичев, който явно няма да може да продължи участието си. Турицов към границата на наказателното поле. Възможност за Джеферсон. Мощно изпълнение от бразилеца. 1-0 за ЦСКА. Минутата е 64-та, получил отлична ситуация в противниковото наказателно поле. Джеферсон успява да се възползва, успява да преодолее. Георги Георгиев успява и да даде аванс на ЦСКА след малко повече от час футбол. Е след изключително солидното представяне и в защита, и от Георги Георгиев на моряците. Идва и момента, в който тима на Саша Илич преодолява своя противник, необезпокояван, малко извън наказателното поле. Успя Джеферсон да си овладее топката. Изстрела му дойде вече в... И още една възможност тук за армейците. И още едно попадение за ЦСКА. Топка по земята, която се оказа изключително коварна и неприятна за Георги Георгиев. Марселино Карясо, включвайки се от резервната скамейка, успява да реализира. Минутата, в която падна попадението, е 74-та. ЦСКА вече с 2 гола аванс, солидна дистанция, от която отправи изстрела си Марселино Карясо. Топка в обсега на Георги Георгиев, топка обаче, при която стража на Черноморе не успя да се намеси и достави. Някои промени за Саша Илич, говорейки за това да се даде шанс и на част от играчите, които тръгват по пътя към, може би, четвърти пореден финал в турнир. Четирима, по-скоро петима играчи на ЦСКА в наказателното поле. Греда Баваренски. Флага остава долу. Дюкенс на зон. Може да завърши Дюкенс на зон. Не го прави обаче. Страхотно спасява на Цветан Тодоров. Тра назад. Здравков. Още една възможност за гигант. Слабо центриране, което обаче не дава
кой знае какви проблеми в атаката на гиганти и домакините повеждат. Напротив, контратака тук няма засада, въпреки опита за това да бъде преминато. Още една невероятна намеса, но резултата е изравнен. ЦСКА стига до равенството. Бран Морено възстановява паритета 1-1. Въпреки първоначалната намеса от страна на Цветан Тодоров, нямаше как след това да реагира по-добре, въпреки че естествено му се искаше да го направи. Никаква засада, защото най-малкото и Бран Морено бе в половината на ЦСКА. По-сигурен, ако бе Цветан Тодоров в спасяването си в първи момент, въпреки че то, така или иначе това е трудно, но резултата можеше да бъде запазен. То гениално докосване от негова страна, топката му е върната, може да завърши Греда. Резултат за ЦСКА. Може ли този да е изключение? Поне на този етап става изключително опасно, топката е изчистена от гол линията. Футбол на трета позиция. Шанс пред Бисмарк Чарлз да завърши, но не го стори отново. Топ ще бе в групата срещу Македонян Гьорче Петров. Още един пропуск в червено. Възможност пред червените и нова героична изява от страна на Цветан Тодоров. Скерлев стреля и бележи. Торицов засилва се и бележи с много сериозно хладнокръвие. Днешни изпълнители при първите дуспи започват вторите. Силен Щерев стреля и бележи. Удар от Линсет. Спомняме си по какъв начин се класира ЦСКА на предния финал, справяйки се с Славия. И тук Димитър Евтимов можеше да ни припомни. Ген Матай засилва се, стреля и бележи, защото неговия удар бе много, много добре насочен. Удар и той също е точен. Гарсес, по-интересна засилка от негова страна и той бе много близо до това и да пропусне, но удар. Той се засилва категорично и вкарва. Жене да вкара, ако иска да запази ЦСКА в турнира. Безкомпромисен. Името на любимия си отбор Николов. И резултата отново е в полза на гигант. И с скандирането по трибуните. И именно изпълнението му издава това. Ще един дуел при 11-метровите наказателни удари. Гюзлев пропуска. Запорева. Мено Кок стреля и бележи. ЦСКА продължава напред. Много трудно бе за армейците да стигна до този успех, но в крайна сметка може би и опита им помогна.